Хора, пак съм аз. Като чух ти, ето ма хора, пак съм аз. И ето хора. Ето ма, къде ти какво забавно, или ти какво забавно. Има навсякъде етичам, има навсякъде етичам. Да си я правя ето това. Ето това. Да видите чешмата. Хора, тук много място има. И много пейки, много кофти за на буклук. Тук има и начеп. И тук реката, пейка, жирафчеца, лампи, две пейки. И за високи набирани, и за малки набирани. Сега се набирам. И сега, чакайте само. Е така. Не гледам са високи. Не можах и стигна. Гукия. И след това, айде чичаме, айде спит. Кажи! Разкажи онова нещо. Кое? Църквата. И хора, само, що ни работил нацизма? Тук сме на парад лисо. Не е отворен, ама... Сега ви каза, защо бъгълчето? И... Ще ви кажа. И... на гората. Там към моите излези една мечка, един вълк или един ваклак. Или една пица се изяка върху тебе, дето им е гаган. Аз съм мат. Влогове, гейминг. Ако се судите колко съм висок, Тикток клипове. защото е за това хора. Много хубаво, много спокойно. Има си тафета за въздух. Всеки ден ще има по един тикток. Да, както казва този, всеки път има клипчета. Всеки ден. Тук, Утре ще има хора, тук, като ида направо, настръхна. Разбирате, направо, настръхна. Направо, Казвам съм на съдо. What? Брат, то нормално. Да, не е толкова зле. Сега, ето тук, като се фали ти, хора, направо би помогна. Утре втори клас. Това е целият град, брат. И хора. Сребните са. Тук мокро. И трябва сега да ти. Куч, бързо надолу. Тук е мокро. Баба, къде? Моя кукутинци. Куч. Сте колко дължа нападне ти си. Няма да дой кучето, той си отива. Аз съм налосно. Моят сладко куче намерихме. Аз ще не се сетиха го покажа. И си направо си на снимка, хора, защото много яко. Топът и пеклено яко.